Здравейте, милички! Днешното видео е на тема Свети Валентин. То е колаборация с Надя от Art Generation България. Линк за нейния канал можете да намерите долу в описанието. Ето това е нейният маникюр. В канала ѝ можете да го видите. А ето това е и моят маникюр. Сега ще ви покажа как точно да си го направите. В това видео ще разберете как да направите един бърз, лесен и оригинален маникюр само с 2 лака и подръчни материали. Желая на всички ви прекрасен Свети Валентин и продължавайте да гледате. Ще започна маникюра с базата на OPI Infinity Shine One. Нанасяме по един тънък слой от базата и продължаваме нататък. Не забравяйте накрая да завършите крайчето на нокътя. По този начин лакът ви ще се запази за по-дълго време. За следващата стъпка ще използвам тиксо. То ще предпази кожата ми да не се изцапа, когато правя преливката с гъбка. Облепям тиксото добре около нокътчето си. То ще предпази от изцапване с лак кожичките и зоната около нокътя. Тъй като това е предизвикателство, в което можем да използваме само 2 лака, първият лак, който използвах, беше този на Golden Rose, този красив червен цвят, с който направих показалеца си и използвах за преливката, която ще видите по-нататък. Вторият цвят, който избрах, е един розов цвят, отново на Golden Rose. Всички продукти, които използвах, ще бъдат долу в описанието. Този лак използвах, за да направя своето котренце и забравих да го заснема, но също така лакирах средния и безименния си пръст отново с него. Използвам гъбичка, с помощта на която ще направя преливката на средния и на безименния си пръст. Добавям малко количество от розовия лак, а след това и от червения лак върху гъбичката, както виждате тук, след което с потупващи движения ще нанеса върху нокътя и ще направя преливката. Повтарям същите стъпки и правя преливката и на безименния нокът. Освен да използваме 2 лака, ние имахме и второ предизвикателство. Бяха ни забранени всички четки, инструменти за маникюр и общо взето всичко, което се сетите. Трябваше да използваме само подръчни материали или всичко, което можем да намерим вкъщи. Затова ще ви покажа как направих декорацията на този маникюр с фиба и с кламер. Върху листче поставяме 2 точки от лаковете, които вече сме избрали за нашите основни цветове. С помощта на фибата започваме да оформяме и самото сърчице. Както виждате, аз просто съм разменила цветовете. Върху червения лак поставям розово сърчице, а върху розовия лак поставям червено сърчице. На показалеца, с помощта на кламерче, което предварително съм разтворила, започваме да изписваме буквичките Love, като О-то ще го направим под формата на сърчице. За да завърша маникюра си, ще поставя едно сърчице и на малкото пръстче. Рисувам сърчицето по същия начин, по който ви показах преди малко, с помощта на една фиба. Ако сме допуснали някаква грешка при рисуването на сърчицата, можем лесно да я коригираме, като вземем от основния базов цвят и поправим грешката, която сме допуснали. След като нанесем топ лака, издутината, която се вижда от това, че сме поправили сърчицето, изобщо няма да се забелязва. Това беше всичко от мен за днес, приятели. Много ще се радвам това видео да ви е било полезно, защото направихме тези видеа точно с тази цел. Показахме ви едни лесни маникюри, които вие може да си направите бързо и лесно, където и да се намирате, с каквото и да разполагате. В момента ми хрумват поне още 3 неща, като химикалка, клечка за зъби или молив, с които можете да заместите фибата и кламерчето. Харесайте видеото и споделете в коментарите какво видео искате да видите от мен за бъдеще. Абонирайте се за канала ми и ме последвайте в Facebook, Instagram и Twitter. Ще се видим следващия път. Чао!